Здравейте, това е HD София TV и днес ще посетим църквата Ротонда Свети Георги. Старият и най-добре запазен архитектурен паметник от римско време в София е църквата Ротонда Свети Георги. Построена е в началото на 4 век по времето на римския император Константин Велики и разцвета на античния град Сердика.